методи. Това обаче не помрачи празника на най-стария културен институт. Преди 134 години сградата, издигната на мястото на царския манеж, отваря врати. Част от историята на културната институция е и доцент доктор Антоанета Тотоманова. Работи тук от 32 години. Обичам много хората, с които работя, защото това е нещо като особено в днешно време, е нещо като един интелектуален оазис. От 2009 библиотеката има строг план, с който архивира дигитално и представя своите уникални колекции. Това е първата културна институция с издръжка от държавата. Днес все още обаче не достигат средства за дигитализация на архивите. Съхраняването на архивите изисква време и средства. Малко сме до подкривата круша за това, защото при огромното богатство от 8 милиона, ние сме на 280, гоним 300 хиляди файла, но това е съвършено естествено, затова защото количеството е голямо, капацитета, т.е. ресурсите, с които ние разполагаме, не са много големи. Очаква се в най-скоро време дигитализацията да приключи, за да се улесни